Здравейте, аз съм Сергей, основател на компанията Истински мед. Някои от вас ни познават повече като тези с осинови кошер, а други с сензорните устройства за кошери. Но това е един и същи екип, който гори зад идеята да създава устойчивост в глобалното пчеларство. Решихме да направим това видео, за да споделим с вас коя е нашата страст и кое е това, което ни мотивира, както и кои са нашите начини да помагаме на пчеларската индустрия. Искам да започна с ясно разграничение на трите основни стълба, върху които е построена компанията ни и нашата мисия. А именно те са бизнес иновации, тук може да разпознаете осинови кошер, иновации в полза на пчеларите или технологични иновации, където произвеждаме сензорни устройства за пчеларите и разбираме по-добре пчелите, и наука и образование, което е свързано с подготвяне на пчеларите на бъдещето. Това го правим чрез Пчеларския университет, чрез колаборации с няколко различни университета от Европа и не само. И създаваме наистина много интересни научни изследвания, с които се надяваме, че провокираме повече хора да мислят за създаване на иновации в пчеларството, за да може пчеларството да догони останалата част от аграрната икономика. Казах аграрна икономика, искам да обърна внимание защо сме се концентрирани да работим с тези малки насекоми. Всъщност, причината за това е защото ако анализираме как изглежда екосистемата, един малък отрязък от нея, свързан с изхранването на хората, много бързо ще забележим една зависимост. Част от растенията са цъфтящи растения. Част от цъфтящите растения са култури, които ние използваме за храна. Храна, която се опрашва от опрашителите на тези цъфтящи растения. Всъщност 30% от всичко, което слагате на масата си всеки ден, зависи от опрашването на пчелата. Този процент нараства до 70%, когато включим и техническите култури, като слънчоглед и люцерна, например, които ние рядко консумираме директно, но пък са основна храна за голяма част от добитъка и също така намират изражение в други нужди на човечеството. Така че може да свързвате пчелите с една голяма, тлъста, хубава цифра 70. 70 е процента на зависимост на човечеството от тези малки насекоми. Тяхната роля в екосистемата обикновено е тиха и неусетна. Те не желаят да бъдат заплащани техните екосистемни услуги на опрашване. Те общо взето съществуват доста преди хората, но пък хората сме се научили да ги използваме. Време е това използване да се превърне в симбиоза, тъй като в последните години може би сте чували за това как пчелите измират повсеместно. И макар тази тенденция вече да се забавя, всъщност опрашването в света не е достатъчно. Всъщност броя на хората нараства много по-бързо, отколкото броя на пчелите. И това води до консолидиране и модернизиране на аграрния сектор, което в повечето случаи историята ни е показала, че не е страхотно. Един особено неприятен пример идва от Съединените американски щати, където ще дадем пример конкретно с бадемите. 80% от всички бадеми в света се произвеждат в Калифорния. Бадема е скъпоструваща култура, която зависи на 90% от опрашването на пчелите. С други думи, ако нямаме пчели там, където имаме бадеми, няма да имаме бадеми, няма да имаме плод на тези дървета. В щатите всичко е голямо и съответно бадемовите насиви, някой от тях, най-големия, който аз съм виждал, надминава Софийското поле, т.е. той е няколко десетки километра широк. Сега, лошото на това е, че това е така наречената монокултура. Една огромна площ засята само с една единствена култура. Колкото и добра паша да произвежда тази култура, тя е недостатъчна, тъй като цъфти само за 2 седмици през годината
бадема, а през останалото време пчелите виждат цялата тази зелена шир като една пустиня. Тоест на тях не им се предлага източник на храна. Това води до създаването на една нова индустрия, такава в която американските пчелари товарят своите кошери на палета и палетата на камиони. Камионите се движат чак от Северна Каролина дори до Калифорния, за да започнат да предлагат услугата на опрашване при поискване. Тоест монетизираме една изконно безплатна услуга за екосистемата. И в това всъщност ние имаме един много сериозен проблем, тъй като пчелите не са свикнали на този тип работа и съответно започват да се развиват много специфични проблеми, свързани с болести по пчелите, свързани с недостатъчен добър контрол и мениджмънт от страна на пчеларите върху самите пчели. И като цяло се опитваме да пренапишем историята и да създадем някаква нова форма там, където това не се иска. Аз искам да отбележа, че този тип земеделско стопанство, според мен е напълно грешен и за да може да бъдем устойчиви като население на тази планета, ние трябва да работим в симбиоза с нея, а не против нея. Не да търсим как да заменим някои системи, които са живяли над 3,5 милиона години тук, с камиони. Това е една от основните причини ние да бъдем провокирани да се занимаваме с пчели. И една от така по-стряскащите причини, които наскоро започнахме да виждаме все по-често, всъщност са в резултат от повсеместното измиране на всички насекоми. Има едно доста известно проучване, което се е състояло между 1989 и 2013 година, в което екип от учени поставя хранилки на определени места, за да измери теглото на насекомите, които посещават тези хранилки. Сега тази графика, която виждате в момента, показва нагледно това проучване. В началото на самото измерване през 1989 година в светло-зелено виждате стълбовете на налични насекоми тогава. Тоест около 400 плюс грама през май до над 900 грама насекоми през юли месец в пика на лятото. Сега тъмно-зеленото пък е измеренето преди повече от 10 години през 2013 година и ако това не ви стряска, не знам. Това е наистина един много неприятен тренд, който за съжаление се препотвърждава от различни групи от учени навсякъде по света. Изглежда, че за последните 2 до 3 десетилетия ние сме загубили около 75 до 80% от всички насекоми. Някои учени наричат това шестата масова екстинкция на видовете на планетата ни. Това е изключително притеснително, защото ако не сте чували до сега, живота на нашата планета е бил почти напълно заличен около 5 пъти. И докато последния път това са били динозаврите, които си тръгнаха с един за голяма покотевица и един огромен метеорит, в момента се случва едно тихо измиране на видовете, което неизменно води до промяна на екосистемата, в която ние живеем и съответно малко по малко мисля, че хората започват да се събуждат за мисълта, че нашето влияние върху домът ни, върху нашата планета, всъщност е доста сериозно. Да се върнем на това, което нашата компания е подела като инициативи, за да може да подпомага пчеларството в различни негови аспекти. Споменахме на първо място бизнес иновациите. За нас платформата Истински мед и в частност програмата Осинови кошер е страхотен начин да върнем доверието в един наистина интересен и важен хранителен продукт, какъвто е меда. Какво знаем за меда? Меда никога не се разваля. Но знаете ли защо меда никога не се разваля?
Защото той е получен в резултат на 3,5 милиона години еволюция. Той е елексир на всичко хубаво от природата, събрано от нашите малки приятели пчелите на едно място. Вътре съдържа около 25 различни витамина, общо взето съдържа 22 аминокиселини и съставки, които ние имаме нужда да приемаме, но нямаме възможност да произвеждаме в тялото си, трябва да ги приемем отвънка. Така че медът наистина няма да се изхвърлим, ако го наречем супер храна. Меда е според нас това, което трябва да замести по-голямата част от захарта в ежедневната диета на всеки един човек, тъй като първо той е полезен, приет в умерени количества, разбира се. Второ, той има антисептични свойства и общо взето работи върху това да ни накара да се чувстваме по-добре и да подобри нашето здраве, отколкото захарта, която най-често води до едни пикове на порастване на инсулина и след това общо взето ни кара да се чувстваме по-зле след приема му и в търсене на повече и повече захар. Така че за нас е стъпка от нашата мисия да провокираме повече хора да се снабдяват с качествен мед и да предоставят това и на семействата си. Да заменим по-голямата част от витамините, които приемаме външно, както и от захарта, която потребяваме ежедневно, с натурален, хубав, чист мед. Истински мед точно това прави. Това е платформа, където пчеларите застават до продукта си, заедно със своята история, заедно със своето реноме, заедно с лабораторните анализи на конкретния мед, на конкретната партида. Вярваме, че когато създадем прозрачност и проследяемост в една верига от кошера до вашата маса, всъщност ние можем да върнем доверието в тази категория продукти и съответно да научим повече хора да консумират мед и съответно да консумират и отговорно. Но какво значи да върнем доверието? Защо изобщо доверието се е загубило? Не знам на колко от вас е известно, но медът е третата най-фалшифицирана храна в света. Той се нарежда веднага след млякото и зехтина, а това, което е общо между тези три продукта е, че всъщност човек не може да различи фалшив от истински продукт, разчитайки само на органолептичните средства. Тоест не може вкус и мирис да ни дадат достатъчно акуратна информация за това дали приемаме истински продукт. И докато зехтина може да се разрежда с различни видове по-евтини олия, а пък млякото с субстанции, които пак са близки до него, в меда всъщност разреждаме меда с захар, с захарни сиропи, с неозрял мед, все компрометиращи качеството на продукта съставки. Това нещо е довело до липса на доверие у потребителите и съответно, когато започнахме да изграждаме нашата платформа, ние се допитахме до 200 души, попитахме ги как вие пазарувате мед, откъде си купувате, кога си купувате. И с не особена изненада открихме, че 198 от тези хора, или иначе казвам 99% от тях, не купуват мед от магазините. Аз не искам да осъждам дали в магазина меда е качествен, не, но това, което искам да ви кажа, че всеки човек, който има отношение към този проблем, всъщност има и човек за мед. И тъй като хората, които се занимават с отглеждане на пчели в последните години в България намаляват стремглаво, а именно през 2019 година те са били около 19 000 и сега са малко над 10 000, имаме нужда да се погрижим за този традиционен български отрасъл, който е пчеларството и медопроизводството. Не само защото меда е страхотен продукт, супер храна, която може да е полезна за здравето на семейството ни, а защото пчелите предлагат екосистемната услуга на опрашване и съответно дават своята добавена стойност към цялостното земеделие. Всъщност в глобален мащаб добавената стойност на пчелите е оценена на цели $160 милиарда годишно.
Това е цена, която в Америка вече са започнали да плащат и ако не сме разумни, е ред и ние да започнем да я плащаме съвсем скоро. В аспекта на бизнес иновациите развиваме няколко отделни линии, помагаме на хората да разбират по-добре за здравните качества на меда, т.е. за това как меда може да е полезен за здравето ни, как може да го интегрираме в диетата си, работим с ендокринолози, работим с доста различни маркетинг похвати, за да стигнем до по-големи групи от хора и съответно да създадем по-голямо общество от любители на меда. Затова и правим празника на пчелите. Всяка година сте поканени съботата след 20 май. Обикновено се събираме в Южния парк, където правим един страхотен фестивал на меда. Там освен театър пчеличка, разбира се, идват и различни продукти, които се предлагат на посетителите, като сладоледи с мед, коктейли с мед, дори бургери с мед. А пък през целия ден обикновено разказваме за важността на пчелите, показваме пчели в демонстрационни кошери и даваме възможност на хората, на обикновените граждани да разговарят с истински пчелари, пробват техните костюми и да почерпят от техния богат опит. Имаме много интересен и готин екип, който се занимава с маркетинга на нашата компания, но малко по-рядко се чува и вижда за нашите инженери и тези, които всъщност работят върху наистина интересните продукти, които създаваме. Както си спомняте от началото на лекцията, втория стълб, върху който е построена нашата компания, е всъщност иновациите в сферата на пчеларството и по-специално устройствата, които помагат на пчеларите да комуникират с своите пчели и обратно. Разработваме устройства, които дистанционно измерват и анализират жизненно важни показатели за живота и продуктивността на пчелните семейства. Показатели като температура, влажност и жужене, като жуженето е всъщност и една от грандиозните иновации, които ние сме представили. Жуженето по-своему е анализ на честотата, с която жужжат пчелите, а пък тя много често може да бъде свързана с различни състояния у пчелите и съответно може да даде индикация на пчеларите как да се погриждат по-бързо и ефективно за своите семейства. Един много интересен пример, който винаги обичам да давам, е роенето на пчелите. То представлява своеобразна евакуация на кошера. Най-често защото кошера се е препълнил с мед и някъде се развива семейството, но при едно такова събитие всъщност пчелите евакуират кошера на няколко различни вълни и това може да бъде доста неприятно за пчеларя, но ако знае и то от разстояние по-рано за това събитие, той всъщност може да се възползва и да произведе няколко отделни пчелни семейства, прекратявайки роевото настроение. Така че използването на технологии за нас е особено важно в пчеларството, тъй като то е последния отрасъл на земеделието, който все още не се дигитализира. И за това има сериозна причина, именно, че по-важната услуга, екосистемната услуга на опрашването, както казахме, е безплатна. В България всъщност основен проблем на българските пчелари, казаха, че те се отказват, е тяхната невъзможност да реализират продукцията си на достойна цена, което пък ние успяваме да отреагираме, като всъщност разказваме тяхната пълна история, казваме на потребителите какъв мед получават, когато се абонират за осиновяването на даден кошер, обясняваме какъв е лабораторният анализ на дадения мед и дори създаваме възможност за клиентите да се свържат директно с пчеларите и да им помогнат да посетят техните пчели и да научат повече за пчелите и да се образуват повече за това откъде идва тази прекрасна супер храна.
Така се обвързват пчеларите с обществото от любители на меда, което ние градим. А в третия стълб на работата на нашата компания се занимаваме с иновации и образование. Основно там разработваме системи в колаборация с европейски и световни университети, които да, както се казва, натискат границата на възможното все по-напред за това как трябва да правим пчеларство и как да бъдем по-добри пчелари, по-информирани пчелари. Много интересни проекти излизат от съвместната ни работа с университетите. Това съм избрал да ви разкажа за един конкретен, а именно пчелата робот, която танцува. В този проект, чийто генезис е в Свободния технически университет в Берлин под ръководството на професор Тим Ландграф, сме се постарали да създадем система, която позволява на човека да контролира поведението на пчелите. И това става по един много интересен начин. За да разберете как работи, първо трябва да ви кажа, че пчелите комуникират наличието на паша, на нектар, чрез много особен прием, именно танц. Пчелите, тези, които се наричат скаути, рано сутрин излизат, намират най-добрите източници на храна, напълват своите медени гушки и се връщат обратно в кошера, за да рапортуват къде се намира пашата. И това се случва, когато като те започнат да обрисуват с движението си фигурата на цифрата 8 или на безкрайност, зависи как предпочитате да го приемете, но тази осмица, общо взето, колкото пъти мине по нея пчелата, толкова по-далече пашата. Самата ориентация на осмицата спрямо моментното положение на Слънцето пък показва посоката и колко активно се тръска пчелата, докато го прави, както го виждате тук, всъщност показва и интензитета, т.е. количеството паша и съответно колко от работничките в кошера трябва да излезнат и да посетят този източник на храна. В университета в Берлин са успяли да направят роботче, което да репликира този танц и съответно ние може да използваме този робот, за да направляваме пчелите къде да ходят. Много хора веднага питат защо трябва да ги направляваме къде да ходят. Най-простият отговор е защото имаме бюлетини, които ни казват къде се пръска с пестициди и това много често е близо около нашите пчелини. Вместо да затваряме кошера си, всъщност ние може да изберем да изпратим пчелите в обратната посока и това се комбинира страхотно с една друга система, която супресира танците на другите пчели, на истинските биопчели вътре в кошера. Тоест, прекъсваме танца, който те имат и им даваме нов, за да ги направляваме в посока, която е далеч от пестицидите. По отношение на разработване на технологии и работа с университети, ние си давахме сметка, че голяма част от пчеларите, които в момента се подготвят да станат такива, не обръщат достатъчно внимание на иновациите. За нас е много важно пчеларите на бъдещето да бъдат устойчиви пчелари и те да могат да имат своя пръст на пулса на технологиите, т.е. ние да използваме технологиите за по-ефективно пчеларстване. И за това създадахме пчеларския университет, който освен че курсът е хибриден и има възможност човек да гледа лекциите в удобно за него време, той е модулен. Можеш да добавиш разговори с своите лектори, можеш да добавиш практически обучения, съответно екипировка, може да участваш и за стипендия, ако това не е нещо, което може да си позволиш, но пък все пак имаш мотивацията да станеш пчелар.
Целта ни е да образуваме бъдещите пчелари и то да ги образуваме по един наистина адекватен начин, за да може те да бъдат, да създават стойност за обществото. Вярваме, че това се случва чрез пчеларстване на светло, т.е. продуктите, които ние произвеждаме, трябва да бъдат съобразно закона и трябва да бъдат продавани и реализирани съобразно закона. Затова специално място в Пчеларския университет имат лекции като маркетинг на пчеларски продукти и услуги, регулаторна рамка, където обясняваме детайлно как един човек може да се регистрира като земеделски стопанин, като пчелар, как може легално да реализира продукцията си на пазара и как цялото това нещо да се случи по буквата на закона, за да може да сме сигурни, че сме изрядни и съответно не допускаме такива груби грешки, които да ни вкарат проблеми с администрацията. Отделяме внимание в Пчеларския университет и на иновациите, и на конкретно на технологиите, които ние веднага може да внедрим в операциите си, такива, за които да чакаме, и се надяваме да инспирираме и някои от студентите в този университет да бъдат инженери, но и предприемачи в сферата на пчеларството, за да бъдат и те радетели и внедряващи иновации в процесите. Така че нашия екип, както казах, гори в създаването на устойчиво пчеларство. Ние вярваме, че това е нашия начин да използваме капацитета си, за да подобрим живота на хората на планетата. И много ще се радваме да получим повече въпроси от вас, за да може да ви приобщим в нашата мисия да създаваме устойчиво пчеларство и съответно светли дни за бъдещите поколения с осигуряване на прехраната им. Благодаря ви!